Роден в Лондон, израснал в Швейцария с родители от Гана. Нападателят на Лудогорец, Квадво Дула, застана специално пред нашата камера, за да ни сподели за първите си дни в клуба, очакванията и голямата мечта. Със статут на звезда, Квадво Дула дойде в Разград, спечелил гол майсторския приз в швейцарския елит и отбелязал 11 гола в дебютния си сезон във втория ешелон на германския футбол. Събрал погледите, Дула избра не Бундеслигата, а българския шампионат и Лудогорец. За мен идването тук не беше крачка назад, защото смятам, че ако си професионалист и играеш в европейските клубни турнири, е много по-добре, отколкото вътрешни срещи. За мен е стъпка напред и се надявам да постигнем добри неща. След само 7 минути футбол в едва втория си матч за Орлите, Дула получава контузия, която го вади от игра за 2 месеца. Половин година по-късно швейцарецът и неговите съотборници продължават в турнира Лигата на конференциите, а следващият опонент е негов бивш тим – Сервет. Беше труден момент. Имах трудно начало на кариерата си тук, защото не съм футболист, който получава контузии често. Сега съм здрав. Целта не беше Лигата на конференциите, но пък се справяме добре. Играл съм много пъти срещу Сервет и за Сервет, така че ги познавам. Те са тактически грамотни и здрави, силен отбор, но аз съм уверен в качествата на нашия тим. Ще видим. Най-голямата ми мечта е да играя в Шампионската лига и да играя за националния отбор на Швейцария. Лудогорец продължава да се готви тук на турска земя с нов спаринг. След 2 победи и 1 загуба в контролните срещи днес, Орлите срещат петия в чешкия елит Сигма. Двобоят е с начален час 17 и може да проследите пряко по Диема Спорт 3.